саркофаг на тракийски владетел е изчезнал мистериозно от Перперикон през есента на 1982 година. Тогава в царския дворец са били открити запазени 12 гробници, но не се знае какво е намерено в тях. За тези събития сочат анализите на снимки, изровени случайно от архива на Историческия музей в Кърджали. По света у нас направи свое разследване и първи съобщихме за секретната акция, проведена преди 24 години. Според очевидци, тогава от скалния град с хеликоптери са били изнесени запечатани съндъци. Доскоро археолозите смятаха, че критата в царския дворец на Перперикон е била намерена ограбена още в древността. На снимките ясно се вижда, че през есента на 1982 година 12-те гробници са затворени с големи каменни плочи и най-вероятно не са били ограбени. В северо-западният ъгъл на критата е имало мраморен саркофаг с дължина над 3 метра. Той е изключително важен и изключително ценен. А дали нещо вече е имало в тези очевидно неотворени според снимките гробници, можем само да гадаем. А възможно ли е там да е имало злато? Няма начин да не е имало. Тази великолепна архитектура при всички положения е свързана и с златото. В музея на Кърджали няма никаква следа от намереното в гробниците и от саркофага. Хипотезата на учените, че акцията по ограбването на Перперикон е организирана от специалните служби, все повече се потвърждава. Кой би могъл да изнесе подобно нещо? Кой в 1981 година би могъл да контролира хеликоптери, очевидно военни хеликоптери, и да вдига нещо от един, както говорят някои хора, блокиран през това време район? Археолозите призовават всички, които могат да хвърлят светлина около загадъчните събития на Перперикон, да се свържат с тях. Разследването на По света и у нас за изчезването на културно-историческите ценности от тракийският град продължава. И сега